Кораб, добро утро, казвам на министър Нено Димов. Здравейте, с когото ще говорим точно за това сега. Как да се предотврати опасност и виждате ли такава от екокатастрофа? Действа се, има щаб. А от тук нататък какво ще се предприема от гледна точка на... Всъщност, още в понеделник с колегата Московски по разпореждане на премиера бяхме в Бургас и се присъединихме към кризисния щаб, към областният управител. Също тогава трябваше да се взема принципното решение дали трябва да се търси начин по някакъв да се изчака известно време за до края на сезона или да се действа съвсем директно. И сега взе се решението да се действа веднага. Още в понеделник морска администрация се обърна към двете възможни фирми, защото в България, доколкото разбрах, има само две такива фирми, които могат да окажат тази услуга. Колегата Московски беше и на място с катър да погледне каква е ситуацията и вчера внесе в заседание на Министерски съвет доклад, принципен доклад, защото още няма оценка за конкретна сума, но този доклад беше прият, така че финансирането ще бъде осигурено, когато знаем точно каква е сумата. В момента, в който се представи тази сметка, тя ще бъде... Тя ще бъде одобрена, има принципното решение, което се взе вчера на Министерски съвет. Един от проблемите, който и днеска се спомена и вероятно ще има в днеска или в следва близките дни решение, какъв е обема. Защото стана ясно, че този кораб има 9, да ги кажем, танкера, 6 на дъното и 3 в по-високата част, но не е ясно кои от тях са за баласт, в кои от тях има гориво, колко е изтекло през годините и колко останало, колко е било по време на движението, което се е движило преди 97 години. Така че се намери метод, по който да се оцени и тази оценка започна да се прави. Т.е. тези между 100 и 200, които споменаха двамата ваши говорители, не е ясно още колко са, но когато бъде оценено, ще е ясно какво да се направи. Сега въпросът един... е тези 100 и 200, които ги знаеме със сигурност след снимките. Не, един каза 100, друг казва 200, да, защото 100, трябва да се уточни. Да вземем минимума, който е даден за момента. Mm-hmm. Достатъчен ли за да предизвика екокатастрофа? То това е въпросът и какво... Да, ще ви кажа. Да. Просто тук има още един технически проблем, който трябва да се реши, който всъщност беше очертан. Температурата на дъното е много ниска, на високата част е топло, минус до 8 градуса, 20 градуса. Мазута има различно състояние при тези температури. Тоест, има доста техническа работа, която трябва да се свърши, но така не, тя е започнала. Тоест, мерки бяха взети веднага и вече на конкретния въпрос. Още същия ден бяха започнали да ограждат района. Т.е. да се спре разлива на мазут. Тези ограждения бяха 250 метра към понеделник, към вчерашна дата 500 метра. Знам, че ще сложат още 500, което прави невъзможно преминаването. Още в неделя морска администрация беше взела проби от самото петно на разлива, които през басейнова дирекция бяха изпратени в Плевенската лаборатория, защото тя има оборудване, което може по-твърди субстанции, по-плътни субстанции да мери. Самата басейнова дирекция взе проби веднага след заграждението и близо до плажа. Само да кажа, че едните и другите ще имат нужда между 5 и 7 дни да бъдат анализирани, за да се види какво се случва веднага след ограждението, какво е състоянието на морската вода и в близо до плажа. Препоръчва ли се в момента на плажуващите да бъдат на тези плажове или по-скоро? Към днешна дата няма проблем, т.е. по никакъв начин няма опасност за сезона и за коротуващите в тези райони. Ситуацията е изцяло овладяна и тя е в рамките. Нещо повече, вие разбрахте, че тези пробойни са запушени, но това е палиативна мярка. Точно така, те може избият от всяко място, защото вече е много старо цялото. Въпросът 97 е сега... години и ръжда. А така, 40 години, даже повече, в смисъл, но 40 години, доколкото разбрах, има някакви течове, за които хората знаят там в района. Не са били в такава степен явно силно изразени. И въпросът е, защо ние сега го... Защо сега го решаваме този въпрос? Всъщност това, което разбрах при разговора в понеделник от морска администрация, че не е имало яснота за този тип течове. Нещо повече, във времето, в което този кораб е потънал, повечето хора са били на твърдо гориво, на въглища параходи. Те буквално твърдяха, че не са имали информация, наистина времето е много, почти 100 години, че вътре има мазут. И когато се е случило това нещо открито от тези водолази, от господин Заимов и от другите водолази, всъщност тогава са разбрали, че в горивото, което се е движил кораб, е различно. При всички положения това не е... Вероятно има и други източници, но този е най-сериозният, действително, независимо дали са 100, 200 или колко тона, това е сериозно количество и то затова трябва да бъде изтеглено. Естествено, кораба трябва да остане, той е един хубав морска атракция. Но така е един, че мерките са взети веднага.
Така че няма разпространение на петното. Тоест, опасението дали България може да се справи, според мен, по начина, по който се действа, по който и кризисният щаб се задействал, огражденията, които виждате и в момента, дават гаранция, че ние можем да се справим с тази задача. Така че това... Последен въпрос по тази тема, понеже наистина по някой път изглежда странно. Ние имаме толкова малко море, толкова малко плажна ивица, на която толкова много сме застроили, толкова много разчитаме на туризъм. И не знаем какво има вътре. Сега, например, това повод ли е да вземем да изследваме всичко, което е близо до морския бряг, за да видим дали няма и други такива източници на разливи или потенциални такива, какво има в техните резервуари и така нататък на потъналите кораби. Винаги е човек добре да знае повече, отколкото по-малко. Така че при всички положения, между другото, за този кораб се знае, че е бил там, защото пак казвам, той е атракция. Да. Подводните гморкачи ходят там, за да, точно като това е една от работите, които господин Зимов всъщност прави и които са довели до разбирането на този проблем, слава Богу, на време. Аз се чудя как е възможно да не сме го знаели по-рано. Това не мога да разбера. Че вътре има мазут. Ами, информацията от 27 или 21 година... Ма не от 27, нали се гмуркат там хора, ами, нали имаме власти, са... изследват нещо, ами, правят... Ами тези хора, които са гмуркали, са го видяли преди няколко дни, всъщност те да. Са да подали сигнал тогава, защото преди това не са го видяли очевидно и те. Те са ходили да видят, защото това е някаква атракция. Представете си един кораб, който може да си го представим, че какво е пренасил преди почти век. Така че това е някаква атракция, но очевидно те самите са видели. Момента, в който са видели, са дали сигнал. Момента, в който са подали сигнал, морска администрация се е задействала и на практика в рамките буквално на дни се е организирало така, че да бъде предотвратено каквото и да било сериозно замърсяване и се взимат мерки. Всъщност в понеделник бяхме с колегата Московски, в сряда той внесе доклад на Министерския съвет, т.е. вчера, който беше по принцип прият и предполагам, че следващата сряда ще бъде одобрено вече с конкретното финансово измерение. Да, работи се всеки ден. Това така се... че очевидно сме с възможно най-бързата процедура, за да може да бъде предотвратено по-сериозно замърсяване. Между другото, вие забелязвате, че Черно море като цяло е много чисто и тази година. Тоест, работата, която прави правителството, дава все по-добри условия и затова ще се вземат и тези мерки, за да може да се предотврати евентуално до по-сериозно замърсяване. Много време отделихме на тази тема, но тя е дискусионна и любопитна. Ами, вижте, обаче искам сега да се качи в планината. Важна е. Тя е важна, защото тук говорим за сезон, тук говорим за туризъм, който е много сериозно перо в българската икономика и трябва да си даваме сметка, че туризъм е важен елемент. Точно така е. Сега качвам ви затова в планината в Банско с аргументите на тричленния състав на вас. С които беше отменено това правителствено решение за втория лифт, знаете, в Банско, присъства там в тези аргументи, че не е извършена екологична оценка и оценка на въздействието върху околната среда. А вие именно твърдяхте и вашите опоненти припомнят, че такава оценка не е била необходима. Защо? Защо стана така? Първо, нека да бъдем коректни. Няма влязло в сила решение на Висшия административен съд, което означава, че няма отменено решение. Тоест, към тази дата... Защото се дава възможност за обжалване, нали така? Тоест, към тази дата нямаме влязло в сила решение на съда, следователно решението от 29 декември не е отменено, така че нека да бъдем коректни. А, да, аз твърда, че не трябва екологична оценка, между другото, самият съд казва в своето решение, или по-точно в преамбюла към него, че това е рамков документ. Рамков документ не подлежи на оценка на екологична оценка. На екологична оценка подлежат плановете, които общите устройствени планове, плановете за строителство, които са специализираните планове, а конкретните инвестиционни намерения, например, пък подлежат на оценка за въздействие върху околната среда. Тоест, има една последователност и на определен етап, примерно, когато имаме специализиран план за устройствен план, на него трябва да бъде направена и екологична оценка, и за оценка за съответствие. Но на него не може да бъде направен, например, ОВОС. Когато имам конкретно инвестиционно намерение, на него пък трябва да бъде направен ОВОС. Той има с една последователност, но при всички положения, когато има окончателно решение на съда, естествено, че то ще бъде съобразено. Защото сега това отива на 5 членен състав, нали така? Обаче имаше аргументи за нарушени разпоредби по два закона. Така твърдят съдиите от тричленката. Закон за опазване на околната среда и закон за биологичното разнообразие. Какво решение очаквате при това положение от 5 членния състав? Вижте, българското законодателство изцяло е хармонизирано с европейското, а неколкократно от януари насам комисар Вела каза, че няма нарушение на европейското законодателство, което може да се разбира в частност и на българското. От тук нататък как ще процедира съда? Съда е независима институция. Аз не бих искал да коментирам преди да има окончателно решение. Да,
Кога всъщност се очаква това окончателно решение, не се знае въобще. Съда е независим орган, да. И аз не бих искал да коментирам, за да не се приеме, че по някакъв начин се въздейства на този независим орган. Не знам, имаме ли време за още въпроси, колеги, защото една минута, в която да ви попитам за друг скандал, свързан с планината, много шумно отразена и така социалните медии гръмнаха с това хоро, което видяхме покри покриването на рекорда на Гинес за най-дълго хоро. Всъщност това е разрешено за снимането на филмови кадри, които не са забранени. Действително това е много неприятен инцидент и организаторите ще бъдат санкционирани. За мен тук обаче има две неща, които са важни. Първо, за това нарушение, което направиха децата и което безспорно е нарушение, атаката и омразата, с която се говореше, което за мен беше изненада. На фона на това, което се случи примерно в Корал, което беше създадено сметище от хора, които очевидно си опънали там палатки, стигнали са там с коли, които са преместили, доколкото говорих, това е информация, която имам от кмета на Царево, съдове за събиране смет от място, на което се събират. Ма там да ви кажа, има оплаквания и към сметосъбиращите фирми в Арапия и така точно нататък. Точно това говорих, защото аз разпоредих моментално проверка на районната инспекция и след това лично говорих с кмета на Царево. Той ми обясни, че всъщност сметосъбиращата техника може да мине по определени маршрути и не може да влиза в пясъка, защото първо е забранено, второ ще затъне. А защо COVID за в пясъка тогава? Ами защото някой ги е преместил там, защото тези кофи не са били там. И той вчера ми каза с ужас, че той ще се наложи да заключва кофите с катинар, за да могат да стоят там, където им е мястото. Така че ние трябва да си даваме сметка, че когато имаме някакви права, трябва да имаме някакви задължения. Не може да имаме само едни да имат само права, други да имат само задължения. Така, и въобще битката всички... с двойните стандарти и от едната и от другата страна абсолютно, се вади като аргументи. Това, и това е много важно да се изравнят стандарти. По вашите медии, което дадохте като сметище, което е направено там, очевидно не е направено от хората, които ходят за по няколко часа на плажа, а тези, които опъват палатките, тези, които си вкарват колите. Защото беше даден и кадър с коли в Рила. Точно които, така. Между другото, стигат до националния парк. Ами да, но пак беше грозна гледката, да ви кажа. Само, че ние имаме отговорност от националния парк. Разбрах, нагоре. А това е в част, която не е националният парк, където трябва да бъдем. Отново, там колите са снимани и е грозна гледка, а колите, които са на плажа, не са грозна гледка. Стига с тези двойни стандарти. Нека да сме много наясно, че има отговорности във всяка една страна и ние трябва да проверим всичко, където носим отговорност. Всъщност, ние не допускаме качване на коли в националния парк. Нарушенията са намалели за последните 5 години около 4 пъти. Много въпроси останаха към вас. Трябва да дойдете пак. Благодаря ви много за това участие. Останете с нас.